Здравейте! Днес реших отново да ви покажа нещо изключително красиво и лесно. Предварително съм си подготвила черна мостричка. Нанесла съм топ мат и ще използвам тези 4 цвята. И ще ни трябва разливна основа. Прозрачна разливна основа и сега ще се сложа само там, където искам да ми бъде моята декорация. С детайлна четка ще започна да си нанасям цветето, като си правя една капчица и поставям. Трябва да се работи изключително бързо. Тук ще сложа още едно. Ще сложа още едничко тук, да са 3 за щастие. Сега ще си нанеса и листенцата с зелен цвят. Просто като едни запитайчици. Тук ще сложа още. Айде. И ще го оставя така. Сега вече слагам за полимеризация. Не пълна, 30 секунди е достатъчно. По този начин може да си направим абсолютно всякакви цветя. И не само. Има много красиви декорации с точки и запитайки с такива разливни основи. Но тази наистина стои много красиво. Ето. И сега с златната луичка ще си направя контур там, където ми свършва разливната основа.
Тук можем да се заиграем, да си направим още сенки по листенцата и контури. Но аз ще сложа съвсем леко на крайчица, просто за блясък. Не знам на камерата как се вижда, но на живо са като 3D. Заради матовата основа. Ще си сложа и точки в основата на всяко едно. И отправям за полимеризация. Аз няма да чакам пълна полимеризация, за да не губя времето, но поне едно 40 секунди ще изчакам. Ето, ще нанеса топ кристал. Отново само там, където сме направили декорацията. За да си запазим този ефект. Кадифен отстрани и все едно е залепено. По принцип, когато съм правила такава декорация и клиентите ми пишат, че никой не вярва това да е нарисувано и е само залепена вадинка. Наистина изглежда като 3D стикер. Ще полимеризирам сега до края. По същия начин можем да се заиграем наистина като, чакайте да извадим остричката, като да кажем в зеления цвят сложим малко жълто и си го смесим да се разлива. Можем да се заиграем с много цветове и ще стане още по-ефектно. Можем да си сложим накрая контур с бял, но аз избрах възможно най-лесния начин за тези, които не им се занимава и нямат време или пък не могат и ми е трудно. Мисля, че това не е чак толкова трудно и всяка една може да го направи. Ще се радва, ако всяка една от вас се опита да го направи и да го остави под коментар в видеото. Всичко хубаво от мен и
Ще се видим пак скоро. Надявам се и вие да се включвате с такива видеа. Все пак целта на групата е точно за това да си помагаме една на друга и по-специално за тези, които имаме страхове и тези, които им е трудно да рисуват. Чао, чао!